от това снимам. Да, драги зрители, това беше Най-тъпото нещо, което сте виждали. малко закъснение с клипа. Просто така се случи. Станах да ям, забравих да се клип. Да видим Аз дали. говорих за себе си. Така. Да, Аз съм казах Jungle. А на мен овърлея трябва ли да ми го показва долу? да, в смисъл на теб не ти го показва, обаче на клипа го показва. Окей. Здравейте, децичца мои, аз съм Gamebreaker BG Ето го, коркито. и правя клипове на нова година, някъде 2:30, ям си бадемки, Добре, млечна не е салата. нужно, не е нужно да хората да узнават това. Пия вода. Добре, може да спреш вече. Така, снимам Сега ще снимаме само ние двамата, иначе и още хора. едно от момчетата от канала от Ultra Мънчета Gaming, който преди беше мой. Места. Аз мисля, че говориш за човек. Защото много не те слушах, тук се биех миньони. Yes! Браво, бе! Ами аз W-то флашна. Все пак, да знаете, че при мен. Easy kill. Не, На новия мап сме от доста време. прекалено е малко. Не става. Малко е. Ще го лагнем. Много ми е малък оверлея. Я ти провери твоя как ти стои. Да бе, после това не мога да се махне. Беге се. Аз може да си го провериш, нещо ми е лагнат, така че. Защото гай на мен трябва лагва. Чакай да се рекална за всеки случай. При мен беше по-малък. Ето, идеален си е. При теб спасва ли ти на магийките? Де да знам. Погледни. Как да погледна, бе? Нали това те питам? Ако снимаш, върни се просто в OBS и погледни. Как да погледна дали си пасва с магийките, бе? Трябва да си влигате преди това и ще я лагне картинката. Не, при мен няма такива бъгове. Перфектно. Ще скоча така, за да ги наточа двете. Аз да копирам клипа. Твоя справи си го? Аз мога няма го спирам. Олелей! Бега се. Корките ми също се оказа добро. Аз не знам, че съм толкова добър корки. Така ще посия за малко XP. Аз ще се приберат някъде към 2-3. В момента е 2,5. 4D, 5. Ги. Талона, добре разбрахме, че има голям пинг. Обаче той продължава да го повтаря. Пиши му, че и ти нямаш. Чудо се да го блокнали. Не знам, ако го напиша още един път, ще го блокна тогава. Явно то си има голям пинг. Не мляскам гадно на клипа. Само малко. Изпускам Което не реви само маничко. Да, но мразя така. Някакъв съм джънгъл, някой лето и аз трябва да го заместа на лейна. И ми се тролва всичкото, защото съм с майт. Сега. И другите се тролва, защото умират и не им ганквам. И после репорт джънгъл. Защо ли? Репорт джънгъл for no gank. Защо ли не ганквам? Никой не разбира, че ми да ни афака и трябва да стоя. Да, то с 6-то ниво. Моя грешка, 7.
И е 17 фарма, аз съм 24. Честно ти кажа, и на мен ми пингва доста. Радвам се, че се местим в Уест. Коя магика да си е вълна? Щом не съм джънгъл. W. W. Щом не съм. W. Кил е. W е. Като по-голямо хвати повече демидж. W. Шиповете ще ти помогнат за мидъл лейна. Ами окей, на 11 ниво ще ги апдейтна. Хо-хо-хо. Проклятие, нямам мана. Това ми иска 50 и 25, окей. Нямам толкова с голям скок. Окей, то с почти умря. Давай брат, виж къде ме бутнаха. Гадно е да те бутат. Те имат двойно бутане всъщност. Аз това го казах преди секунда. Гледай къде ме бутнаха. Виж къде съм. Къде си? Не мога ти вече се спална докато погледна. Бях и тук. Не точно на колата. Окей, се бакна. Бутаха ме от тук. Да, Моргана флашна много хубаво. Чекай. Убилен кил ще направи. Какъв кил бе? То сме дразни. Мютвам го. Я си пиша с него. Няма да го слушаш. Няма слушам историите за пинга. Евгений, дали ще го убиш? Много ясно, че не е деба войното. Как има толкова армор, бе? Той се хилва. Ти даже не ще има натресе. Брат, той се хилваше някак си. Стоп фит. Окей. Ще фарма атакна. Оле, то колко ми натресе, бе? Това 300 няколко само с W-то. Трябва пак да почна да игра повече съпорт. Ти ли е? Що? Що? Защото Аз играл много билно агресирам. Аз играл билно навсякъде. Дед ма сложат и сега пише репорт Ясула. И хем, че ни стълък наша ли игра мид. Пък сега и АФК. Перфектен трол. Мраза да съм. Мраза талон. И аз апдейтнах грешна Magic. Грешна Magic. И то супер положенките. А и то бруталайзер вече го взех и си направих билда. Си направих айтема. Морганата ни е добра. Какво е това, бе? Той игнай 10 милиарда, брат. Аз направя, че отивам с дракон. Той да не е тъпо, той се ръкалне. И зато се на 0. Ти има от кога е 0-2, бе? Не знам. Той дори май не изписва в чата, че са го убили. Да, наистина. А по-мой ние да сме сляпи. И да ми трябва помощ! Какво правиш, бе? Дракон! Виж къде съм, бе. Няма да мога да ти помогна. Моргана ще може. И е първи дракон за нашия тим.
И все пак ти ще го убиеш. Мраза те. Аре, тъго болечка. Ела ми Ако видите стои в игра Лев твоите деца. он не сме. Ще бъдете големи късметли, ако играете с мен. Защото аз съм много добър. Той е бронз. Опа, Не. побърках се. Да, Той е да. силвър. Де да бях бронз. Той е силвър 4. Играе като Голд 1. силвър 5. О, да, точно. Не, базикам се. Играе като силвър 2. И репортва като бронз 3. Препоръчително за всички бронзачи, които гледат този клип. Измъкнете се от бронза, защото това е единствената дивизия, която е трудна за минаване. Защото това отбор също се падат някакви келеши. Идвам да го взема! Ти не го къса! Майната ти да се навреш в канавка. Чакай бе, трябваше ми кил, ти вече си 3 кила. Сега. А пък това при мен е 1-0, трябваше ми, сори. Да беше казал, брат. Ако бях казал, ще да променя нещо. Рамос ме преследва. Поне нямаше да псувам. Късно. Именно да е. Ти ако оверлеят ти не става, не качвай клипа. Що? Не. Защото не е яко. Дали се... Евгений. Браво. Добре, че ми беше бавното кил. И аз ако го бях взел, щяхме да сме... Аз да съм 4 кила. Но все пак. Аз сама да кери. Но все пак. Браво. Ако го беше взел, ти нищо нямаше да кажа. Дали? Но всъщност... Ще напиша едно нещо, което ти има. Стоп. Фид. Мраза, когато някакви тимота играят и те фидват и не спират да фидват. Тимотата идват, фидват и дефидват. Хе. Добре. Бат нига, бат рапър. Ох, Евгений. Ко си мислиш, че няма ти избягам ли, бе? Идвам. Аз ще им пратя подаръци за нова година. Ще да кажеш за Коледа, нали? Да. Не ми еш хонор на Морганата, добра си. Да, наистина, много е добра. Чакай, ако тук... Чакай, човек! Малко преди да се рекална беше това. За мен! Окей, опитай се да я вземеш. Чакай. Окей. Брат, дима я, бе. Добре, просто поизчаках малко, за да видя дали ще я вземеш. И все пак ти ме помоля. Ах! Кой да се апдейтне? W или скока? W. Чуда са доста. W. Да, трябваше Не да... бе, сега ли... Реших да апдейтвам. О, демидж. О, демидж. Демидж! Ебал съм ти в магийките. Така дни бутушки да вземем. Всъщност се остава втория айтъм, защото все пак имам смайт и ще е добре да смайтвам хората. Да ги слоувам. Бия малко демидж. Демиджа на смайта върху хора е 108. Да, много е всъщност.
Много са го направили този демидж на смайта, бе. Това ме радва. 180, то ще го късна. Double heal! Гледай, сега ще избягам обаче. Уи! Fuck out the bastards! Да, изостави Морганата. Буклук, мразът е. Тя или аз? Тя! Бягай към мене, бягай към мене! Ех, А, не нека Тимо Тимо, се бе, фидне. не Тимо. Ах, за малко. Да, нека Тимо са фидни и се опита да къснеш. Аз съм бил 7 кила. Взимай, бе. Ми ти, аз съм 5. Охо, така леко, че няма ти стан кил. Аз дори не си гледам кило. Честно да ви кажа, зрители, които всъщност не сте зрители, който гледа този клип, после писмо, Пусне какво? гледайте си стаца. Аз, Защото- да, боболечка тук, краба съм го кръстил от Джони. И това се, уоу, то го свалих на 1 кил. Благодаря ти, Джони. Аз му викам краб, защото така му е името. Не, Джони е. Аре, дракон. Абе, бал съм ти в името. Их. Никога не ти се получава тест. Да, точно, никога. 10 милиарда път съм ти късал така бъфа. И аз взимай. Джони! Няма да наричам Джони вече. Да. Ти. Айде да не се казва Джони, а Майкъл. Спомниш ли си малката топка Майкъл? Няма, Джони ще е. Майната ти. Развали ми мечтата. Да си имам грозно животно, което да се казва Майкъл. Сега трябва да намеря двукрако куче. Гледай, той Рамо се будалк с нас. Аре, дай спит. Брат, How damage. тя си кривна кюто, за да не го оцели. Видя ли? Не, тя не го направи нарочно. Нарочно го направи. Може да било нарочно, може би не. Защото видя, че се го убиеш, си мръдна кюто. За какво го е пускала? Няма да убиваш! Мисля, че ще е загуба. И аз съм така. Защото само ние тримата играхме Тимото. Също си той стана 3 кила. Благодарение на моя опит. Рамос 0-6. 2-6 Вин. 1-4 Алистър. Ай, взимай го. Коледни скорове. Ага. Коледни. Репорт Талона пък. Новогодишни скорове. Талон, не знам, може да го репортвам. Днеска всъщност май цял ден играя Ада Кери. Кери, Ада Кери. Всъщност играя само с Ада Керита днеска. Но съм играл един път мид с Израел. А обикновено игра обратното на Ада Кери. Брат, то ми пищицето! Да, то някакъв му направи с не знам с коя То ми магия. късна! И ай сега ще ги доджна. Йехе! Нищо не доджна. Те нямат магийка, с която да изпуснат. Бал съм му в работа. Сега можеш да избягаш с това. Не, Или там да беше избягал през страната, те нямаше да минат. флаш. Да, биха флашнали двамата. точно. Добре, аре. Listen Q. Да, прав си. Не се бях замислял. И сега наистина някакъв с палмуш на малко кръв, тък му се рекалнеш някакъв ли. Това да някакъв кил, нали? Това да не са думботове. Или пък на Израел лута. Трябва ми с джумпа да се апдейтна. Така ще взема. Ако сте играли на Doom ботове, не са ботове. Това са експерти чаленджери, които имат супер мощни мангийки. Особено ако сте играли на 5-те бомбички. Аз съм играл на всичките и направих 2 победи. Само на 500 загубих. Обилно.
Аз един път играх. Победих. И се отказах. И после Защо? загубих, защото имаше Мумо, Лукс, Езрел. Да, и си спомняш. Нали? Да, брат. Това са думботове, кой ги забравя? Не, брат! Ба, всякия флаш, брат. Трябваше да снимаш как Вейна флашна. Всъщност и сега. Искаш да снимам. Че някаква правя. Си взем си бъвчета. Всъщност аз мога да мина през стената. О, чакай, всъщност си дойдеш, защото и талона е там. Басъм. Имам някакъв елексир тук и видях О, рандъм! Много обичам рандъм нещата. Жалко, че не те снимах. Какъв късмет, че не съм те снимал. Его, теба, войната теба. Стигай, човек, това е моят клип. Не позволявам така да има такива. Добре, позволяй в някой друг клип. Не, ама аз сериозно говоря. Добре. Спри съм. Обещавам ти. Аз видя ли го спрях заради тебе? Защото... Верно, че ми каза, мога да се псувам. Точно ти ще загинеш от мен, точно ти ще загинеш. Точно ти! Абе, игута не ми се пуска, Ай на бас, че няма да умра. Какво ще кажеш? Ай на бас, че обаче, че няма да го убия. Еба съм вал. Бомба. Аз даже флашна за Каракуда, баракуда! Сега. Good job! Нашата Моргана яка беги там, където не трябва. Ау! Знаете ли какво трябва да репортните, ако играете Ада Кери? И сте с много слаб скор. На бас, че всички се сетихте. Евгений. Не, джунгъла! Някой съпорт е апка. Това беше много мазно. Опа, използвах си... ще трябва да чакам. Използвах си смайта за блубафа. Аз ще взема дракона. Точно затова аз реших да поизчакам. Ти пука един смайт. По-лесно. Ще взема Джони. Не! Циганин, кой ти даде да дигаш ниво, на баче няма го късна аз. Успях! Вече разбирам защо си искал смайт. Не да го късна някой взел бъфа. От кога не съм се бил с хора? От преди малко, защото умрях. Истински дуел. Бъди мъж! И сега. Мамо! Трябва... Кефилите снимката пак във Фейсбука. Бар, гледай сега една ракета, кога прави аз. Да, какво ли нещо? Не, чакай ти! Това кога спълна Тук що го забелязах, че се спълнал. Да, дори не го оцелих с това. Я съм бегай ти, Как ти имаш го себе, Тимо, брат! Върлик се на това да му цепи 10 часа и ти имаш го вземе. Не! Давай, Джакс, убийте му. Убийте му. Той няма мана. Давай, Джакс. Взели Джакса как се спря, Най-набаче пак няма да умре. То оставаше да умре от една гъбка. Как може тук да го вземе ти? Тимо! Where are you? Тимо, за тебе сякаш съм Тимо. Ще взема малко
Нищо. Тимо! Че ми трябва 16 на него. Report fucking this, Тимо! Не, айде да правим тъпи пародии на тъпи български, на песни. Може и да са тъпи, ако искате. Защото ми е тъпо. Не, стига, човек. И ако можеш да обработиш клипа, ще да е яко да туриш една картинка, хаштаг скука. Да, браво, Моргана. Един тролфейс. Не, бе, то... има такива. Обаче на мен не ми са тегли. Сега. Ама от оня... Дето е там се задържа устните. Много ма кефи мене. То фейс. Я си го правя понякога в скайпа. За какво го взе? Тъпото войно! Точно тъй! Сега ще покажа! Браве! Точно тъй! Трябваше да покажем на този. Какво да правим? Опа! Взе го с майта. Можеше да събуда се страни. Не, бе, не крещи, чули. Що? Не. Защо става някакво гадно? Всичко да. се чува, човек. Не мислиш, че се чува? Айде, бе, пак ли ти има? Как ще умра аз? Да, това не ме убия. Толкова става да убия. Да. Ще продаме те... Ще продаме... Аз съм фул билд. Моя билд е с полжанки. Един малко в мортия. Блато тъпия таята ми имаш. Нали? Твоите Твоите са... Муцка. Много са яки. Имаш 3 айтема с фул билд, аз имам 1, 2, 3, 4, 5. Какво ги броиш, брат? Не знам. Ти имаш 2 айтема от 2000 и най-ефтините бутуши. О, точно, да. Ами те са най-ефтините бутуши. Знам. Те са 800. Евгений, ти ще ме минеш, защото си е във магийка. Пак те минавам. И сега ще ме изкефи. Не е често. Моето зарежда на 22 секунди. Моите на 12. Аре да им правим бакдор. О, макаре! Експеке. Аз и така то ще го убия и ти прави бакдора. Гледай сега Аре. как се прави. Нямах дабъл, само да ти кажа. Благодаря, че ме бутна насам. Точно тъй! Фокус джунгъл! Не! Пал съм морал. Не, брат! Не, брат! За И какво се ти- написа Ай, ГГ, бе? А? За какво написа ГГ? Гъгъ? Гледай го на 176 хилата стана. И всяко ти му успее да пасивне. Да, бе! Моргана, давай ти си! Гол, Моргана, гол! Знаете ли защо не е нужен Ясу? Човек за малко да го бутна. Обаче... Биха! Защо? Ти. Не, защо Джок не съм успяхме да естонно. го путнем? Защо? Те пие ми автобейзик почна да ги кърти. Аз съм без автобейзик. Добре. Надявам се. Но да, без автобейзик. И аз си го махнах. Не! Нексуса беше на 1500 кръв. Сега ще регенне по-бързо. Окей, Евгений, ти трябва да бутнеш инхибитора. Спокойно, аз ще бутна Нексуса, за да убера овациите. Аре, бутай. Добре, бе, се Виждам заглавието на този клип. Експекета! Ти да не флашна, бе. Не, дабъл имам, бе. О, Аре, човек, скача да буташ инхибитор. брат! С какво? Той ще ме блъсне. Бейзици, аре. Аре, моля те. Бутай. Ау, защо скача? Охо. Бутай ти! Добре. Аз ги занимавам. И край. Така, айде да напишем професионалния аспект. Това отново стана на малко хилт. Твоите
това е, брат? Дори флашнах и всичко направих. Ма то пак ме стънна. Знаеш ли кой е виновен за всичко това? Ясу, защото е ФК. Не, Алистър, защото набута. Той Джаксън ме стънна и умрях, брат. Ай, гледай, това остана на 180 и няколко хилт. Ах. От това Джакс. Ако експеки играеше като нас, нямаше да има метода експеки. Да. Не бе, то ска един е изи, бе. Само прескачаш, Нексуса и готово. Ами Да, ба, ти трябва да имаш. отивам да бакдорвам всичко, е. Аз съм така. Аз ще бакдорвам от мида. Аз ще бак да орбам от дракона. Направи го. Добре. Правим го. Това Ще да кажа това Вили, обаче после забелязах, че е Вейли. Не, отивай да пушваш, бе, брат. Остави го сега. Майната ти. Може да не ми взимай бубафа. Ще убия Джон. Не беше ли Джони? Джони. What the fuck? Има разлика. Давай, добре, Джони. Дай. Аре, бабен. За да съм забавен, ти покажи ма на камерата. Няма. Да, найс флаш. Аре. Експеке, костачка е! Прескочи го билата! Дай ме пуснаха, брат. Затова ти казах, Алистър е виновен за всичко. Много бута. Сега пък го оставихме на много малко кръв от фул. Аре, бе. Ако имах един телепорт, преди това щях да върна. Ако продължаваме да умираме така, ще Може и имаме да умиране загубим. към 60 минути. На Може и 60 да. секунди. Може и да загубим. Кала е така. Ами човек, карай двамата сега да се съсредоточим и да направим това. Бакдора. Без Отивам да да правя. къртим никого, просто си бием Нексуса. Трудно де. Първо ще взема миньоните, за да стана повече от тебе. Макар и че ти си 76. Морганата е 120. Боли ме. Искам да ме кажете, че фарма много добре. Ама, ако ме излъжете, съм ви приятел. Аз бакдорвам. Късно. Ти няма да успееш, бе. Чакай, че тук имаш един друг. Няма ли един късади? Задържали ги. Джак се идва. Ти ще довърша делото ти утре. Нали става? Ей! За какво не мога да се бакдорне толкова с лесно с Казикса, е? Ами гъга. Те се реднаха ли? Не, просто вие сте трима. И какво? Няма шанс да загубя. Ако ти не скочиш соло, защото ти биш целият демидж. Ах, Евгений. Победа! Кога... Омага! Какво? Виж миньончето. 800 хилт. Ай, стига е. И сега са спални инхибитора, нали? Не, виж колко чертички има. Кой бе? Пише. Виж Инхиби- инхибитора. Това синьото трябва да се запълни да се спалне. Кое е синьо? Нали има една част от инхибитора им, която е синя. Коя? Обаче не ли виждаш? Вътре в това? Не, отвънка. Нали отвънка има един кръг с 5 чертички? Да. Тая се запълнат и 5-те. За сега са само 2 и на третата е накрая. Пожелай ми... Пожелай ми. Ела да правиш барон. Всъщност да правим барон.
О, мага, сега дигам. Трябваше да фарма повече. Чакай така се спина малко. Отивам да убия Майкъл. О, мага, и то на барона ще е Майкъл, ония на дракона ще е Джони. Съгласен? Двамата братя, Майкъл и Джони. Всички ли прод бакдора? Дорбак, ще му викам вече. Айде, убивайте ги. О, дайте! Експекета! Аре, че вече нямам 40 минути. После колко се обработва това. Аре, бе, експеки долно. За какво си правиш вълци? Ще отмахилват. Досеждаш да бакдорнеш, бе. Ако Джакс се махне. Абе, какво се маха, бе, бутай Nexus. Тарадън. И аз умирам вече. Как ти го зачука? Опа. Ние си развалихме скоровете. А, От тия бакдор, бе. Ние 10 бакдора направихме. Това ще го хръста бакдорс. Expected Troskor. Скорс. Експеки не трона скоровете. Готов съм за последната битка с този Nexus. След 2 минути. Ти гори бутнахме вече. Да, и хибитъра се спавна. Я съм бегай. Cap, please. And... Дракона е със спамвай се. Техния Рамос прави бакдор. Кой? Рамос или Тролва, не знам. Тролва. За първи път игра, в която имаме 5 дракона. Аз за първи път играя игра, която да е толкова минути и да нямаме 5 дракона. Малко е... вземи го, бе. Как го убих! Да. Много мазно го убих. То му уби от... И аз поне ще спечелим. И аз най-накрая гагавъпа. Чао, хора! Това беше за нас. Чао, абонирайте се. Чао от Gamebreaker също. Дайте палче нагоре, ако ви е харесало. Едно subscribe за него. Subscribe за